Аз съм Кайти Питърсън. Ще бъда ухапан от гигантската пустинна стоножка. Ето. О, боже мой! Това е много по-лошо от оживане от куршум. Честно е да кажа, че болката не ми е непозната, тъй като през последните 2 години имах повече умишлени оживания, ухапвания, защипвания и жилене от всяко друго човешко същество. Някои хора казват, че съм напълно луд, докато други ме определят като възхитително безстрашен. Въпреки това, аз се описвам като вдъхновен педагог, който е издържал на тези диви експерименти, за да може всички да научим за животните и в крайна сметка да се абстрахирам от моя дискомфорт, заради новооткритото уважение към тези често неразбрани същества. Така че, макар да съм малко луд, със сигурност не съм напълно безстрашен. И казах много ясно, че има само 2 същества на тази планета, от които кожата ми настръхва. Първото е печално известното ухапване от стоножка. От научна гледна точка, това изглеждащо извънземно същество се нарича гигантска водна боболечка, а ухапването, което е иглоподобно, е невероятно болезнено. Откакто за първи път представихме едно от тези насекоми преди няколко години, зрителите поискаха епизод както за ухапването, така и за последствията. И така, аз се изправих пред страховете си. Безопасно хванах един от тези гиганти и след това го оставих да се хване и да захапе пръста на крака ми. Беше болка, която никога няма да забравя. В името страх, който гордо победих, в името на науката и образованието. Вторият ми страх няма нужда от подробно представяне. Вече знаете какъв е. И да бъда ухапан от гигантската пустинна стоножка. Тези ненаситни хищници понякога могат да бъдат срещнати при изследване на пустините на югозапада. И дали ще се натъкнете на такъв под светлината на деня, докато изчезва в дупка, или случайно станете свидетел на такъв, докато ловува в тъмнината на нощта. Реакцията на повечето обикновено е една и съща. Крещене, бягане в обратна посока и след това мислено навигиране в гъст облак от недоверие за това, което очите ви току-що са видели. Гигантска, покрита с крака, отровен ужас, владеещ зъби, който може да се материализира само в най-ужасяващия кошмар. Това обаче не е лош сън. И със сигурност не е плод на вашето въображение. Всъщност това животно е толкова истинско, колкото е възможно. И за мен моментът, който всички сте чакали, е по-близо, отколкото си мислите. Стоножка! О, виж това! Къде? Гигантска пустинна стоножка! Точно тук! Точно от другата страна на този храст! Къде? Леле, виж това! Чакай малко! Нека се опитам да изведа тук за вас, приятели! Хващаме с това! Бъди внимателен! О, не! Мърда се! Дай ми този контейнер! Марио, извади този контейнер от чантата си! Използвай шапката си! О, не става! Хващаш ли я? Не! Толкова е бърза! Не мога да я хвана! Бързо! Закачих я! О, ето я! О, използва се! Хубаво! Хвана ли я? Вау! Това е голяма стоножка. Това ще разбие сърцето ви! Ухапването от това същество е едно от най-болезнените тук, на югозапад.
И ако има същество, което кара сърцето ми да бие лудо, това е гигантската пустинна стоножка. Вау, тази е толкова голяма! Виждате ли през контейнера? Това май е най-голямата, която съм виждал. Много добре, може би. Еха, гледате жив кошмар. Вижте това нещо. Страшно е, човече. Боже мой, не мога да ви кажа колко хора са ме молили да бъда охапан от това същество. Много са. Много хора искаха да знаят колко лошо е охапването от това нещо. Виждам, че малко се колебаеш, малко си нервен. Определено няма да го направя в тъмнината на нощта. Това, което бих искал да направя, е да поспя. И може би утре, на дневна светлина, ще го обмислим. Но в момента си мисля, не, абсолютно не. Но трябва да призная, че част от мен е любопитна. Но другата част от мен е просто невероятно изплашена. Клатиш глава за нея? Да, не знам дали се чувстваш комфортно с това, човече. Това е може би е прекалено от това охапване. Да го направим. Със сигурност можем да го задържим цяла нощ. В най-лошия случай ще направим друг епизод с него утре. Просто да погледнете анатомията на този вид под светлината на деня. И ще направим всичко, както говорим. Добре, мога да се съглася. Добре. Нека да го задържим и да видим какво още може да намерим тази вечер. Тук ще прекарам вечерта. Точно там. Страхотно място, пич. Човече, това е лудост. Наричайки я гигантска пустинна стоножка, това не е шега. Вижте размера й! Вау! Още по-страшно е на дневна светлина, отколкото през нощта. Снощи хванахме това същество и аз си казах, добре, нека го задържим, нека да мине нощта, нека си помисля дали наистина искам да бъда охапан от това същество. Ето ни! 7 сутринта е. Мисля, че всички знаем какво ще се случи. Добре, приятели, ще го направя. Ще бъда охапан от гигантската пустинна стоножка, за да мога да ви обясня колко болезнено е охапването от това създание. Сега, преди да преминем към охапването, нека да разгледаме анатомията на това същество, защото е просто... Това е като перфектният дизайн на всичко, което е страшно. Сега, това е членестоного, като всички насекоми и паекообразни, но технически това е много крако същество, свързано с членестоногите. А що се отнася до стоножките? Гигантската пустинна е най-голямата в САЩ. И това е същество, което не можете да срещнете често, защото са нощни. Сега, толкова е трудно да стоя зад този контейнер и да гледам това същество. Имам предвид, че можете да чуете малките му крачета да драскат от вътрешната страна на тази капсула. Уау! Марк, сериозно, виждал ли си някога същество, което е по-кошмарно от това? Не, и знам, че това е нещо, което не очакваш на търпение. Хората често искат да знаят има ли нещо, което плаши Кайт и Питърсън. Аз скачам на алигатори, скачам в блатата, за да ловя костенурки, боравя с черни вдовици и златни паяци така че на кълба. Но стоножката, откакто бях дете, по някаква причина винаги е като не искам да се доближавам до това нещо, защото има толкова много крака и всеки един от тези крака има малка кукичка. Така че, когато се хващат за нещо, те се захващат и когато хапят, тези зъби штракат надолу и се задържат. Значи не е непременно да хапа и да бяга. Това е охапване и държи. Да, знаете ли, когато съм бил ожилен от неща в миналото, аз ги държа с етомологичните щипци и когато ме охапят, аз ги пускам. Насекомото обикновено пада от ръката ми. Но в този случай, тази стоножка е в състояние да ме задържи и да нанесе повече от едно охапване. Добре. Нека направим това на този етап, защото знам, че искате да я разгледате малко по-добре. Всъщност, ще я извадя от този пластмасов контейнер, за да можем да видим добре сегментирането на тялото й и малките кукички на тези крачета. Готов ли си? Добре, хайде. Добре, за да направя това, просто ще съм внимателен. Всъщност, трябва да закача главата й, за да стане. О, господи, човече! Виж колко е бърза! Сега, Кайт, ти чувал съм, че това се нарича гепардът на пустинята. Да, това е така, защото те са бързи и смъртоносни. Нека да видя дали наистина мога... Човече! Може да ти трябва по-голям комплект пинцети. Просто няма по-добър начин да се справим с това.
Това се нарича хващане. Ако някога съм виждал друго такова... Ох, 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 ох! Какво не е наред? Хапелите? Не, но всеки един от тези малки сегменти на краката е невероятно остър. Погледнете това тяло. Еха, и невероятно твърдо. Екзоскелетът на това животно е твърд като скала. И всеки един от тези малки сегменти на крака се хваща и се опитва да те дръпне надолу, така че зъбите да могат да захапят. Тези зъби всъщност се наричат челюстни и са модифицирани крака. Вече почти ме хваща. Божечко, почти ме охапа. За малко. Нямам толкова добро охапване, колкото си мислех. Всъщност, мога да видя отровата, излизаща от челюстното кръче. Леле, вижте ги! Това е малко по-добро задържане. Почти беше в състояние напълно да увие тялото си и да нанесе охапване по-рано, отколкото ни се искаше. Уау, това е смущаващо. Добре, не е лесно животно за задържане. Не е лесно животно за задържане, защото е невероятно силно. Добре, приятели, ще го поставя обратно в пластмасовия контейнер. Ще отделя минута, за да се съвзема. И след това ще се захванем с охапването. Готови ли сте? Наистина внимателно. И ето. Хубаво! Уау! Едвам се спасих от охапване. Добре, приятели, позволете ми да ви покажа къде съм. И така, както знаем, имал съм много охапвания. Някои от тях неотровни, някои от тях отровни. И много ожилвания. И гигантската пустинна стоножка е единственото животно, за което винаги съм си мислял, знаете ли какво? Никога не искам да бъда охапан от това същество. Но имам възможност да направя това сега. Част от мен го прави заради науката. И част от мен го прави, за да разбера колко болезнено е това охапване. Знам от няколко различни източника, че може да бъде по-болезнено от охапване от гърмяща змия. Не е толкова болезнено, колкото чудовището Гила, от което съм бил хапан, а някои хора казват, че не е по-болезнено от ожилване от медоносна пчела. Всичко зависи от това как тялото ми реагира на отровата. Сега ще атакува червените ми кръвни клетки и не знам какво ще направи. Може потенциално да направи дупка в ръката ми. Може просто да причини някакъв локализиран оток и болка. И може да съм добре. Но до някъде познавам индекса на болката от ожилване от насекомо и чувствам, че когато става въпрос за охапвания, това трябва да е най-силното. О, боже, това просто става реалност. Уау, ето я, гигантската пустинна стоножка. И аз съм на път да бъда охапан от нея. Добре. Следващото нещо, което трябва да направим, е всъщност да я извадим от този пластмасов контейнер и за да направя това, внимателно ще бръкна и ще я извадя. Готови? Да, това е зловещо. Това е дълг. Добре, хванах я. О, човече, тези малки кръчета се забиват в мен. Уау! Вижте тези зъби. Божичко. Добре, сега както винаги имам писалка с епинефрин. Просто заявявам това за протокола. И... също така, сателитен телефон за спешни случаи. Много е важен. Никога не се е налагало да го използваме. Моля, не позволявай днес да е първия път. Камера 3 работи. GoPro работи. Добре, започваме. Готови? Аз съм Кайти Питърсън. И ще бъда охапан от гигантската пустинна стоножка. Ето. 1, 2, 3. О, боже мой! Точно там! Ето при зъбите, където виждате тези нищожни следи. О, да. Еха, вземи това. Незабавно изгаряне. О, боже мой! Това е много по-лошо от ожилване от куршум. Колко остри са зъбите? Чакай малко! О, боже мой!
видя къде са влезли и точно там. Двойно ухапване. Можете ли да видите това? Захапа и сякаш изви кожата и след това я пусна и захапа втори път. Да. О, вау. Божичко! Виждам как кръвта ти излиза на повърхността. Говори ми. Добре. Трябва да съм сигурен, че си добре. Трябва да продължиш да ми говориш. Това е различна болка от всяко оживане, което съм получавал. Изгаряща. Това е абсолютно изгарящо. Съжалявам. Не мога да съставям думи в момента, човече. Вода. Имам нужда от вода. О, боже мой. Опиши ми къде чувстваш болката. Само на охапването ли? Качва се нагоре, по ръката ми. Изкачва се по ръката ми, точно като отрова на чудовището Гила. Човече, погледни раните, които се образуват в ръката ми. Пич, може да се наложи да използваме екстрактора за отрова. Просто спрете камерите! Трябва да извадим тази отрова от ръката ми. Не, сериозно говоря. Трябва да спрем камерите. Спрете камерите! Пускам камерите. Снимам. Марио, тук. Можеш ли да включиш сателитния телефон за всеки случай? Ще извадя този екстрактор за отрова. О, боже! Хора! Добре! С турникет или без турникет? Просто искам, за да можем... Мисля, че ще повърна. Добре. О, боже мой! Това наистина е лошо. Добре, Марио, ще трябва да продължиш това. Имаме и GoPro. Добре. Това се разпространява, нали? Разпространява се! Никога до сега не сме използвали екстрактор за отрова в епизод, приятели. Но в момента е толкова болезнено. И когато бях охапан от чудовището Гила в палеца си, не можахме да използваме екстрактора за отрова. Ще се опитам да видя дали не можем да измучим малко от тази отрова от моята предмишница. Болката е толкова силна! Всъщност почти се разплаках. Ще се опитам просто да махна част от това, така че не искам да слагам отрова обратно там. Всъщност, може да видите как отровата се просмуква от ръба на ръката ми. Погледнете раната, която се подува. И сега, ако стоножката нападне плячка... Да, чувствам, че се подува лошо. Добре, значи има едната и втората. Знаеш ли кое е първото? Не, тук отпред беше първо, а след това отметна главата си назад и пак захапа. И всъщност, може да видите черната и синята маркировка там. Всъщност, мисля, че във второто място инжектира повече отрова. Да. Така че, това, което трябва да направиш е да намалиш това. Да, мисля, че мога да ги събера всичките в едно. Може да успееш с всичко. Марио, има ли шанс? Добре. Добре. Боже мой! Това само влошава болката! Просто го остави да си свърши работата. О, боже мой! Това е лудост! Всъщност, може да видите как отровата излиза през дупките, където са минали зъбите. Виждате ли това? Вижда ли можеш да зумнеш това? Трябва да кажеш, ако смяташ, че трябва да се махаме от тук. Ще те измъкнем. Добре. Подобно на охапването от чудовището Гила, той идва на вълни от болка. Точно сега съм надолу в болката. Вълни от болка, хора! Добре, нека свалим това. Не, трябва да го отлепим. Добре, махни го! Трябва да сложа камерата, почакай. Ето, готов? Да. Добре, и ще го сваля. Добре, зумни това. Определено може да видите отровата. Боже мой! Може да видите разрушението в ръката ми точно там. Виждате ли колко черно и сино вече става? Не е толкова лошо, колкото чудовището Гила. В смисъл, че чудовището Гила преряза палеца ми и ме отвори. Но това
Абсолютно засенчва всяко ожилване от насекоми, което някога съм приемал. Това кара мравката куршум да се усеща като ожилване от пчела. Усеща се като 30 ожилвания от пчели по лицето и като нанасене на увлажнител за лице. Това е най-силната болка, която изпитвам след чудовището Гила. И в този момент съжалявам, че ме охапа гигантската пустинна стоножка. Приятели, нося този турникет върху себе си, само леко стиснат. Никога не поставяйте турникета твърде плътно, защото ако го направите, всичко, което правите е да принудите сърцето си да бие по-бързо и тази отрова да се изпомпва по-бързо през системата ви. Сега, добре, ще го изтрия обратно и ще сложим екстрактора втори път. Болката отигли ли е? Това е пареща болка. Сякаш някой е взел нещо горещо и го е пъхнал в предмишницата ми. В момента ръката ми е в състояние на парализа. Изобщо не мога да движа ръката си. Ръката ми е подута и опъната. Да направим втора екстракция от тук. Готов ли си? Да. Това всъщност много боли. 1, 2, 3. Този екстрактор за отрова просто прави толкова изолирана болката точно в тази област. Мислиш ли, че отшумява? Сега, отровата от гигантската пустинна стоножка има коктейл от сила и този коктейл се нарича цитолиза. И точно сега, това, което се случва, е, че отровата атакува червените ми кръвни клетки и ги разпада. И това е болката, която изпитвам в момента. И повярвайте ми, когато казвам, че е невероятно интензивна... Еха, да свалим екстрактора за отрова. Добре, за да направя това, трябва да обърна това и просто да го отключа, нали? Да. Добре, готови? О, да, определено може да видите, че оттам излиза някаква остатъчна отрова. Добре, позволи ми да направя снимка на това с GoPro. Човече, това всъщност е много отрова. Божичко, това е болезнено. Толкова е лошо, колкото си представях. О, боже мой! Нека просто свалим турникета от ръката ти. Да, давай, свали това, свали го! Готов? Да! 1, 2, 3. Ето, приятели! О, човече, за първи път ни се наложи да използваме екстрактора за отрова. Изглежда, че отровата е спряла около мястото, където беше турникета, което е добре. Вярвам, че екстракторът за отрова помогна. В момента всичко, което искам да направя, е просто да се измъкна от горещото пустинно слънце и да попадна в климатизирана среда. Да кажа следното, приятели. Ако някога срещнете някой от тези членестоноги в дивата природа, просто му се полюбувайте от много безопасно разстояние. Не се опитвайте да го хванете, защото повярвайте на думата ми, тази болка е абсолютно невероятно силна. Не искате да бъдете охапани от това животно. Аз съм Кайти Питърсън. Бъди смел. Остани див. Ще се видим в следващото приключение. Ако някога се сблъскате с гигантска пустинна стоножка в дивата природа, важно е да запомните, че тези животни правят всичко възможно да избягват хората и взаимодействията, да не говорим, че охапванията им са невероятно редки. Докато часовете минаваха, ръката ми продължаваше да пулсира. И най-лошото от всичко беше, че с всяка вълна, която преминаваше през тялото ми, болката само се засилваше. Няколко часа след изпитанието хвърлих бялото знаме и поисках медицинско лечение за охапването. Това беше първия път, когато умът и тялото ми не можаха да издържат на болката от охапване или ожилване. Наистина беше толкова зле. Добре, приятели. Изминаха 30 часа, откакто бях охапан от гигантската пустинна стоножка. Сега, след като ме видяхте да минавам през това, се надявам, че наистина ще знаете. Просто се възхищавайте на тези неща от безопасно разстояние. Не искам да виждам снимки в Instagram, Facebook или Snapchat на някой, който се занимава с тези стоножки. Приятели, сериозен съм.
Аз съм твърд, нали? Знаем, че имам висок праг към болката, но това ме постави на ръба. Това е по-силна болка от всичко, което съм изпитвал. Може да го видите на лицето ми. В момента съм изтощен. Не съм спал от 36 часа. И това е болка, която не можех да спра. Най-страшната част беше, когато болката обзе ръката ми чак до рамото ми. Не можех да я спра и ставаше по-лошо. През цялото време, докато снимах епизоди за канала Brave Wilderness, нито веднъж не съм ходил на лекар след ухапване или ожилване. Гигантската пустинна стоножка ме отведе в спешна помощ. Ето колко е сериозно. В крайна сметка, струваше ли си да се изправя пред страха си от ухапване от това кошмарно създание? В началото, докато се търкалях на земята в агонизираща болка, щях да кажа не. Но сега, когато болката отдавна е отминала и всичко, което остава са натрапчивите спомени, всъщност трябва да кажа, че да, заслужаваше си. Защото заедно научихме за гигантската пустинна стоножка. И най-важното е колко лошо всъщност е ухапването. Ако някога имате нещастието да бъдете ухапани от някой от тези животни, незабавно потърсете медицинска помощ. Що се отнася до мен, сигурен съм, че някой от вас все още ме смятат за напълно луд. Но поне мога с гордост да кажа, че това, което някога беше моят страх от стоножки, сега се превърна в новооткрито очарование и уважение към едно от най-страховитите създания на планетата. Ако сте пропуснали болезнено забавното заключение от изкачването ми по индекса на болката от ожилване от насекоми, не забравяйте да се върнете и да гледате ожилен от хартиена оса палач. Не забравяйте, абонирайте се и щръкнете на камбанката, за да можете да се присъедините към мен и екипа в следващото ни диво приключение. Ти си малко дяволче! Палачът оправда имената си! О, боже мой! Уау! Вижте това! Човече, това е дълга змия. Сега, това е нощен и дървесен вид, което означава, че те са навън по дърветата през нощта и ловуват за плячката си. Те са специални. Боже! О, човече! Какво става? В момента сме от карибската страна на Коста Рика. И отседнахме тук през последните 2 седмици в резервата на изследователския център за земноводни в Коста Рика. Точно отвъд този мост е тропическата гора. И всяка вечер сме там и търсим животни. Сега, единственото нещо, което обичам да правя, когато съм на място, е да отделям по цяла вечер, за да видим колко животни можем да снимаме. И така, Марк е зад обектива. Какво става, момчета? Марио е тук. Здравейте, приятели. Ето го и него. И разбира се, останалата част от екипа е точно там, зад кулисите. Днес валеше, така че трябва да добавя, че ще е доста кално. Но ако вие сте готови, нека се отправим натам и да намерим някои същества. Какво ще кажеш, Марио? Да го направим? Хайде! Добре, да тръгваме. Отиваме в тропическите гори. Добрата новина е, че вече чувам жаби, така че ще намерим нещо. Наистина трябва да отделите време, когато търсите в тропическите гори, защото всичко е толкова невероятно замаскирано. Няма нищо там. Движим се бавно, защото трябва да внимаваме и за отровни змии навсякъде, където стъпваме. О, започваме! Ето го първото ни животно. Добре, Марио. Какво имаш? Ще сваля фенерчето си, просто за да осветя кадъра в тази обща част и ми кажи дали ти можеш да видиш това, което аз току-що видях. Вижда ли зрителите могат да го разпознаят? О, виждам ги. Ето, знаеш ли какво е това? Това е ходеща пръчица, нали? Ти си абсолютно прав. Нека просто го хвана. Вау! Ела тук, приятел! Страхотно! Те обикновено са доста трудни за виждане, защото вижте го! Изглежда точно като пръчка или парче сламка. Страхотно е. Тези ги хапят ли? Не, което е добра новина за мен. Гледай това. Просто ще го оставя да се разхожда по лицето ми. То е едно от малкото същества, които съм напълно спокоен да оставя да се разходи. Може да ти се забие в окото. Причината, поради която го направих, е да ви покажа колко добре могат да се катерят. Те всъщност са способни да висят с главата надолу. Те имат тези малки кукички в долната част на краката си, които им позволяват да бъдат напълно мобилни, независимо къде се катерят. Добре, ще се опитам да го върна тук долу и да го сложа на дървото. Нека се опитаме да намерим нещо малко по-опасно от пръчицата. Много готино първо животно обаче.
Определено внимавай къде ходиш, Марио. Да, опитвам се да внимавам. Това е лудост. За 2 седмици, откакто сме тук, видяхме толкова много змии. Сякаш просто стъпваш и си казваш: вау, точно там има свита змия. Да, дали ще са под водата или на повърхността? Да, те биха останали точно отгоре, но биха били свити на кълбо и почти е невъзможно да се видят. Хайде, хайде, хайде! Разбрах. Къде е? Точно там! Излиза на повърхността. Виждате ли я? Хванах я! Да. Хубаво хващане. Хващане с една ръка. Любимият ми начин за улов на кални костенурки. Добре, нека минем обратно от тук и да се качим на насипа. Добре, е готино. Да! Уау, погледни! Опитва се да ме захапе! Това е белоуста кална костенурка. И може да бъде доста агресивна. Да видим каква е тази захапка. Не знам, трябва ли да го направя? Не знам, как мислиш, ще боли ли? Мисля, че вероятно ще боли. Да видим. Ах! Да, това боли. Вижте това! Ах! Вижте това! Точно като врата на щракаща костенурка. Не е пробила кожата. Благодаря ти! Оценявам това. Очите почти приличат на очите на щракаща костенурка. И те имат тази маскирана структура, точно отстрани на бузите. И този много отчетлив бял нос и клюн. Готино. Второ животно за нощта. Вие знаете, че аз никога не мога да устоя да хвана костенурки. Готови ли сте да я върнем обратно? Хайде! Има чудовищна тарантула, която живее точно в сърцевината на това дърво. Мисля, че мога да поставя това пред тарантулата и да я накарам да изскочи от дупката си. И след това може би да я хвана. Добре, човече, успех. Вау, толкова е бързо! Просто няма добър начин. Добре, хайде, хора. Точно тук. Вижте това, хора. Това е огромен. Какво е това? Голяма тарантула! Това е огромна тарантула! Добре, тръгваме след една тарантула и всъщност е по-малко от това. Изглежда като мъжки. Боже, изкушавам се да се опитам да я взема, но не съм 100% сигурен какъв вид е. Сега, познавам моите паяци, които са в Аризона, но тези тук в тропическите гори на Коста Рика просто не знам дали си струва риска да се опитам да я хващам. Ще опитам просто да я закача. Готови ли сте? Рисковано е. Внимавай, Марио! На крака ти е! Марк, зависи от теб. Боже! Не мърдайте, не мърдайте! Зависи от теб, човече. Добре, нека опитам отново. Много е силно. Добре, хвана го. Ето, добре. Сега го овладяхме. Това е голям паяк. Сега ще продължа и ще го поставя на ръката си. Просто скочи от мен. Добре. Няма интерес просто да се мотая. Но ето го, обратно на земята в гората. Ако има нещо, което би могло да ви създаде кошмар тук в тази тропическа гора, това определено е гигантска махеста тарантула. Добре, нека продължим да се движим и да видим какво още можем да намерим. Много лозови клони. Не, това прилича на нещо. Започваме. Вижте това. Имаш змия. Да, това е тъпоглава змия. Погледни я. Цялата се сви в лозите. Вижте очите й. Отровна ли е? Леко отровна, но с задните зъби. И не са склонни да хапят, така че стискайте палци. Изчакайте да видите колко дълга и прекрасна е тази змия. Те често използват мускус като вторична защита. Вау, вижте това! Вау, човече, това е дълга змия. Вижте тази змия! Не, така е! Цялата е в мускус. Не! Знаех си, че ще се случи. Опитвах се да бъда възможно най-внимателен. Най-интересният аспект. Вижте тези очи. Огромни очи. Главата е предимно очни ябълки. Сега, това е нощен и дървесен вид, което означава, че те са навън по дърветата през нощта и ловуват плячката си. Те са специални. Господи! Човече! Снимаш ли? Да, снимам. Няма нищо по-опасно от този момент точно там. Сега, няма спор за това. Просто бях на няколко сантиметра от този момент.
Вау! Защо не я запазиш за нас, Марио? Биолозите по дивата природа могат да поспорят. Внимателно ще преместя това животно. Добре ли е? Да. Вижте това! Змията не иска да хапе, освен ако не е заплашена. И така, чувствах, че докато стоях там и бях идеално маскиран, може би никой нямаше да ме забележи. И ние просто запазихме фокуса си върху тази тъпоглава змия. Благодаря ти, малко създание Фердиланс, че не ме охапа. Защото дори една Фердиланс с такъв размер би могла да ме прати в болницата. Добре, ще я сложа тук в листата. Добре. Оставаме. Нека да си върви. Готови? Ето. От време на време просто благодаря на Вселената, че позволява да избягаме напълно невредими, когато се приближаваме толкова близо до много опасни змии. Вау! Добре, обратно към тъпоглавата змия. Вау! За малко. Добре, Марио, нека върнем тази змия обратно и да продължим този интензивен змийски сегмент. Сега, казвах ви, вижте тези очи. Толкова са огромни. Главата на змията е изцяло от точни ябълки. Това е защото те са тук на лов през нощта. Те им осигуряват добро зрение. Сега, това върху което се фокусират са малките гущери. Анолис или гекон, тази змия ще се промъкне към него. Можете да видите как може да остане напълно неподвижна. Вижте това. Изглежда точно като лоза. Така че, ако малко геконче се скита на листо точно там, и тогава змията атакува и може да го изяде. Много яко. Видяхме змия, която е относително безопасна. И след това змия, която беше невероятно опасна и близо до мен. Доста добра възможност да ви покажа как да разгледате добре някои от влечугите, които са тук в тропическите гори. Нека поставим тази обратно на дървото и да гледаме къде стъпваме и на къде отиваме. Аз гледам тук. Това е добро място за насекоми и паекообразни. Ето, нека да премина тук. О, там има скорпион! Къде? Вижте това! О, боже! Еха! Добър размер за тропическите гори. Приличен размер, да. Ето какво смятам да направя. Ще го закача с фенерчето. Има ли шанс за това? Искам да бъда възможно най-внимателен. Това по никакъв начин няма да навреди на скорпиона. Вероятно, обаче ще се ядоса доста. Добре, готов съм. Хванах го! Вярвам, че това е синият планински скорпион. Доста рядък вид, който е съвсем наскоро открит. Чудя се какво ще стане, ако пусна опашката му. Мислиш ли, че ще ме ожили? Не, съмнявам се. Добре, ето. Можете да видите, че жилото е напълно свито под опашката. Вау! Сърцето ти бие леко, когато пускаш жилото така. Малко! Беше някаква напрегната нощ след тази среща с змията Фердиланс. А сега трябва да се освободи от скорпион. Но винаги е страхотно да попаднеш на някакво зловещо пълзящо тук. Добре, нека го оставим да се върне обратно на тези дъски и да видим на какво още може да се натъкнем ние. Готов ли си? Да. О, боже! Божичко! Не! О, не! Не искам да развълнувам скорпиона. Уау! Скорпионът е в безопасност. Надолу, в тази пукнатина. Какво да ви кажа? Свободното боравене с един от тези паекообразни определено ускорява пулса ви. Нека продължим, приятели. Нека се придвижим нагоре от тук. Добре. Какво имаме? Имаме отровна змия, кая ти. Какво? Да. Къде? Точно тук. Гледай в краката си. Просто минах покрай нея. Наистина е замаскирана. Друга Фердиланс ли е това? Не, това всъщност е скачаща усойница. О, боже мой! Вижте тази следа. Как го пропуснах? Буквално минах точно през върха на този дънер и погледнах надолу, където стъпах, но не погледнах настрани. Добре, нека я видим. Това определено си струва да се приближи към камерите. Наричат ги скачащи усойници, защото ще се хвърлят. Внимателно я вземете с змийската кука тук. Те са склонни да останат доста послушни. Ето. Вау, вижте това здраво тяло. Добре, слагаме бавно тук. Добре. Тук контролирам змията. Сега ще слизам много бавно. Сега. Като водния мокасин, те често просто ще се свият на топка и ще покажат белите си усти. Да видим. Вижте това! Напълно спокойна е. Много различно от Фердиланс, която е много плашеща, пъргава змия. Ще сляза малко по-надолу.
Все още съм извън зоната на охапване, но искам да бъда много внимателен. Гледам тази змия направо в очите и мога да разбера, че е змия не само по формата на главата й, но вижте отчетливите ями точно зад ноздрите. Да видим дали мога да ви ги посоча. Погледнете, точно там. По този начин те усещат топлината не само в плячката си, но и в потенциалните хищници. Точно сега тази змия си мисли: о, има такива големи ярки светлини. Всички тези човешки тела са твърде големи, за да ги изям. Така че е по-добре просто да се държа спокойна и издържана. Добре, Марио, ще я повдигна малко, за да можеш да я снимаш по-добре. Охапването от тази змия е много силно. Те всъщност се наричат питбулата от семейството на усойниците и когато хапят, те се хващат, свиват лицето си, за да предпазят очите си и не го пускат. Така че би било много лошо за мен да ме маркира тази змия. Добре. Готино е обаче да се приближиш до скачаща усойница. Добре, обратно в гората. Хайде, малки приятелю, върви си по пътя. Това е толкова готино. Просто исках да спра за момент и да ви покажа това, приятели. Вижте това. В момента през гората просто тече вода. Имаше толкова много дъждове през последните няколко дни. Гората е жива от звуци на жаби и змии, движещи се за лов. Но тук ще се завъртя така. Вижте, по този път. Това е просто вода, която тече през гората. И това не е поток. Не, това не е поток. Това е просто пътека през средата на гората, през която тече вода, което е чудесно за нас, за да можем да намерим животни. Средата е богата и се надяваме, че ще попаднем на още страхотни видове. Да продължим. Има стъклена жаба. Точно там, на това листо. Да надникнем. Да, не знам дали е точно така, но това там е стъклена жаба. Добре, доста са бързи. Хванах я! Добре, супер. Да, добре. Да проверим отново за змии. Мисля, че сме добре. Ето го и него. Погледнете този малък приятел. Вау, погледни очите му. Знаете ли на кого прилича? Като жабата Кърмит. И всъщност Кърмит е проектиран точно от този вид жаба. Наричат ги стъклени жаби, защото телата им са полупрозрачни, особено по тялото. Всъщност някои видове. Не мога да кажа дали и за този. Нека го задържа тук заради вас. Не, този има бяла долна част. Да, бяло е. Добре. Някои от тях имат кореми, които са напълно прозрачни и всъщност може да видите как органите се движат вътре. Това е една очарователна жаба. Сега, срещу светлината, така, тялото му е полупрозрачно. Всъщност виждам как някои от органите и вените изпомпват, работят, поддържат тази жаба жива. Добре, нека го пуснем. Добре, нека направим това. Ще се опитам просто да го оставя да скочи обратно на листото. Светлина, светлина, светлина! Хванах я! О, това е коралова змия! Това е коралова змия! Това е много опасна змия! Това е много опасна змия! Коралова ли е? Да, това е 100% коралова змия! Не искате да бъдете охапани от тази змия! Сега, това няма шарнирни зъби като усойницата. Те имат малки, фиксирани зъби, но са изключително отровни. Защо не му закача главата и не го държа под контрол? Сигурен ли си, че искаш това? О, боже мой! Еха, най-добрият начин за нас да представим тази змия, тъй като тя се движеше толкова много, беше всъщност просто да я насоча и да я държа под контрол. Това е огромна коралова змия, нали? Да. Най-голямата, която някога си виждал, нали? Да. Те са невероятно бързи, невероятно силни и отровата е невероятно силна. Да бъдеш ухапан от змия би било също толкова лошо, колкото да бъдеш ухапан от фердоланс. Не мога да повярвам колко много змии има тук и се движат тази вечер. Невероятно! Сега малко има мускус, беше много оплашена, когато се качихме и се движеше много бързо. И можеше само леко да я хвана с змийските щипки. И имам добра фиксирана хватка на главата. Внимателно, но контролирам, както можете да видите. И е просто... Леле, вижте преливките на люспите. Камерата може ли да ги хване? Да, това е красива змия. Еха! Това е наистина впечатляващо. Сега, яркото оцветяване на тази змия е в съответствие с апозематичния модел, който често използвам с отровните жаби. Всичко, което има ярко оцветяване, е предупреждение, че са токсични. А в този случай, това е отровна змия, а не отровна жаба. И отново, ухапване от тази змия би ме пратило в болницата.
Сега, повечето от змиите, които сме срещали до сега в Коста Рика, са усойници, но тази от семейство аспидови. Те всъщност са роднини на кобрите с много силна отрова. Това със сигурност е нощта на змиите с близкото ми посещение на Фердоланс и след това, разбира се, онази скачаща змия и сега кораловата змия. Просто ще се радвам, когато се върнем обратно в тропическите гори. Аз съм Кайти Питърсън. Бъди смел! Остани див! Ще се видим на следващото приключение.